Онзи ден имахме следният любопитен случай. Наш клиент си хареса имотна цена от 240 000 евро. Продавачът не искаше да отстъпи и стотинка надолу. Въпреки, че оценителят ни убеждаваше, че цената е леко завишена. Но поне се разбраха да разделят разходите при нотариуса. Започнаха да подготвят предварителния договор, но точно преди да го подпишат, продавачът звънна и заяви, че негов приятел му казал, разходите се поемат от купувача и договорката за подялбата отпада. Таксите за подобна сделка са сериозни, близо 18 000 лева, което автоматично означаваше за клиента 9000 лева в кошчето. Постоянно чуваме различни интерпретации по темата. От продавачи, брокери, разни приятели, че дори и от адвокати. Въпросът е уреден в Закона за задълженията и договорите. Там, в член 186 е описано, че при продажба на недвижими имоти, разноските се заплащат от страните поравно. Да, разбира се, в свободния свят на договарянето всичко е възможно. И справедливата сделка е там, където двете страни си стиснат ръцете. Но е хубаво да има някаква основа, от която да стартират преговорите, за да не се почувства някой от страните засегната. Ако искаш да получиш най-изгодната оферта за ипотечен кредит или просто имаш нужда от съвет, последвай ни.